Може ли ваш коментар за резултат от изборите в САЩ? Демократични избори, добра демократична система. Избирателите са тези, които решават кой ще бъде президент. Разбира се, че това е изненада като цяло за голяма част от цялата световна общественост. Но аз съм убеден, че при една силна демокрация, при добре структурирани работещи институции, смятам, че няма абсолютно никакъв проблем от това институциите да работят по същия начин, както са работили до сега. Как ще се отрази на България? Съединените щати е най-демократичната държава. И тя доказа, че както може да избира първият цветнокож президент, така също може да избере и в момента Доналд Тръмп. А от дебата върху България и неговите заявки? Аз смятам, че всяка една предизборна кампания има голям емоционален заряд, много популизъм. Виждате, че в последните няколко седмици Доналд Тръмп беше доста по-обран. И аз съм убеден, че както и неговия щаб, така също и неговите експерти, които ще бъдат от тук нататък в изпълняване на неговите функционални задължения, той няма да промени рязко курса на Съединените щати и ще си останат също изключително силен фактор в НАТО и във всичко това, което се прави в трансконтиненталното сътрудничество с Европа. Янаки Стоилов предложи още тази седмица да се събере външна комисия и да обсъди как резултатите от изборите в САЩ ще се отразят върху България. Налага ли се още тази седмица този анализ? Пак повтарям, Съединените щати са една от най-демократичните държави. Институциите работят по изключително добър начин и по никакъв начин няма да повлияе на отношението както към България, така също и в дейността им в изпълнение на техните си приоритети. Господин Цветанов, може ли малко повече да развиете по темата за референдума? Казахте, че ГЕРБ ще подкрепи референдума на САЩ. Какво означава това? Обсъждаме варианта да бъде подкрепен, защото над 3 милиона граждани са дали възможността. Възможността е както да се съобразим изцяло, така също да има съответния дебат. Защото не е задължително приемането, да се пак да бъде предполагане. Тоест, мажоритарният елемент е хубаво нещо. Ние предлагахме, когато се обсъждаше изборния кодекс, да имаме смесена система, каквато е в Германия. Пропорционална и мажоритарна. За съжаление, тогава точно от БСП Лява България бяха против, защото те констатираха като голяма грешка това, което направиха с изборния кодекс 2009 година. Знаете, че тогава имаше въведен мажоритарен елемент за всеки един от многомандатните избирателни райони и тогава всъщност ГЕРБ и Движението за права и свободи взеха само мажоритарни избори. Никой друг не успя да постигне целта си, която бяха планирани. Така че от тук нататък, според мен, по-важно е, че ние трябва да се съобразяваме с тази форма на пряко допитване до българските избиратели. И в интерес на истината, вие знаете, че когато имаше гласуване в комисиите и когато имаше гласуване и в пленарна зала, точно ГЕРБ подкрепихме без абсолютно никакви ограничения петте въпроса, които бяха внесени в българския парламент. И винаги трябва да се отнасяме с уважение и респект към всички тези, които допринасят за развиването на демокрацията, а дали ни харесва или не, това е вече друг въпрос. Това ще намали ролята на партиите. Моля? Това ще намали ролята на партиите. Аз смятам, че партиите винаги трябва да работят в интерес на хората. А когато работят в интерес на гражданите, сами разбирате, че всяка една партия трябва да има достатъчно добри кандидати, за да може действително да успява. Значи взимате предложенията и ги вкарвате като закон. Колеги, това, което днес казах, е това, което мисля политическа партия ГЕРБ. Нямаме още политическо решение. Аз мога да кажа, че бих подкрепил едно такова решение, но разбира се, имаме изпълнителна комисия, имаме обсъждания, които ще бъдат направени, но смятам, че въвеждането на мажоритарния елемент е важен фактор за издигане авторитета както на институцията на парламент, така също и на политическите партии и на всички тези, които участват, защото знаят винаги, че са пряко избрани от хората. Въпросът за субсидиите, какво е становището ви? За въпроса за субсидиите, да, действително, обществото е доста чувствително на тази тема.
трябва да се направи един анализ и действително трябва да бъде намалена субсидията. Но тук искам да дам и като пример начина, по който се финансира кампания, когато нямаш държавна субсидия. Защото нормално ли е това, което видяхме в някои от репортажите, как се финансира кампанията на инициативния комитет на сегашния кандидат на Радев? Вие видяхте, че имаше хора, които не са си платили сметките, а всъщност те правят дарения от 400 или по-големи суми, което е абсолютно несъстоятелно като теза, която може някой да отстоява. Господин Цветанов, да като... субсидията, субсидията трябва да бъде достатъчно, за да не изпадат партиите в зависимост от... Вижте, трябва да се направи един цялостен анализ. Знаете, че въвеждането на държавна субсидия беше от април месец 2009 година. Аз изпомням тогава, когато ГЕРБ не участваше в законодателната дейност, но тогава пък ГЕРБ участваше в обсъждането, което се правеше от Френския културен институт. И тогава знам, че френски депутати казваха, че преди 20-25 години, когато са нямали държавна субсидия, те не са знаели кой финансира тяхната кампания и някой път си изпада в определена зависимост. След това, когато се въвежда държавната субсидия, всеки знае, че всъщност финансирането на политическите партии става с държавна субсидия, което означава, че няма как да изпаднеш в зависимост, която да обслужи определени корпоративни или други икономически интереси. Вие като председател на предизборния щаб на ГЕРБ носите ли персонална отговорност за резултата на кандидат-президентската двойка и не ви достигат около 130 000 гласа? Как ще успеете да мобилизирате избирателите си на втори тур? В момента аз съм убеден, че правим абсолютно пълна мобилизация на всички структури в цялата страна. Тук вече има само двама кандидати. Тук няма поредица от кандидати, които всеки се стреми под една или друга форма с определени послания да стигне до избирателите. Тук вече всеки един трябва да направи своя избор. Дали искаме да се връща модела с водеща функция на БСП и ДПС, или искаме да запазим това, което ГЕРБ доказа, че може да прави и да го прави заедно с партии, които формираме парламентарно мнозинство и с кабинет, който действително даде самочувствието и възможността страната ни да бъде уважаван партньор в Европа и да може да се чува силният глас на България в Европейския съюз. Сами разбирате, че всички тези политики, които се правят и това, което беше днес и като дебат в пленарна зала, аз мога да кажа и трябва да бъдем коректни в това отношение. Поздравления за БСП Лява България, че успяха да постигнат този резултат. Поздравления за Патриотичния фронт, че успяха да постигнат този резултат. Поздравления за господин Марешки, който без партия успя да постигне този резултат. И разбира се, все пак нека да припомня, че в едно политическо състезание то има в общи линии същият начин за провеждане, както и спортното. Знаете, че първото по време е приключило. В момента има една седмица подготовка за второто полувреме, което е решаващо. И аз съм убеден, че в неделя вечерта ще може действително да се поздравиме с първата жена президент, госпожа Цецка Цачева, защото българските граждани в момента имат възможността да осъзнаят какво можем да направим в неделя. И всеки трябва да допринесе за най-правилното решение. За мен е изключително важно да има висока избирателна активност. Защото когато има много висока избирателна активност, това означава, че българският президент ще може действително да се ползва с широко обществена подкрепа и ще може да бъде с протегната ръка и да бъде обединител на нацията. Ще поискате ли подкрепата на Патриотичния фронт, тъй като с тях не сте водили разговори до момента? Имаме разговори, които водим и мисля, че поне по начина, по който вече имаме съответните разговори по места, смятам, че бихме могли да получим една подкрепа от Патриотичния фронт. И тук мога да кажа, че дори днешното изказване на господин Байрактаров беше много ясно като послание, както като упрек към БСП и целият този популизъм, който анонсират от трибуната на парламента. И разбира се, трябва всички да си направим равносметка за стабилността. Защото на България предстои председателство от 1 януари 2018 година. Дали България ще извлече позитиви от това председателство или България ще може отново да бъде в спиралата на политическа криза, която много умело могат да я правят точно БСП, Лява България и Движението за права и свободи. Сте ли коментирали, извинявайте, изпуснах ли, какво означава избора на Доналд Тръмп за американски президент? Казах го
извинявайте. Ще бъде некоректно към всички останали, защото мога да кажа нещо различно. Колегите не бяхме тук, извинявайте. Присъединявам се към... Съединените щати е една от най-демократичните държави. Съединените щати винаги избора е най-демократичен. И това, което е изключително важно, че всички институции в Съединените щати работят прозрачно. Те имат много ясен изграден механизъм на функциониране, което дава възможност действително да бъдем спокойни при всякакъв развой на президентската кампания в Съединените щати. Защото Съединените щати са доказвали, че винаги са били световна сила. И ще останат такива. И аз смятам, че това, което в момента се случва, ще се подобри комуникацията с трансконтиненталното сътрудничество. Защото Европа и Съединените щати се движат в една посока. Ние сме за реалните политики, за демокрацията. Ценностите, които изповядваме в голяма част от европейските държави, от всичките са за демокрация и за прозрачност в управление, по същия начин и Съединените щати. И трябва да противодействаме на потенциалните заплахи, това е тероризъм, защото аз смятам, че няма държава от Евроатлантическия пакт, която да не е активна и да не е загрижена за всичко това, което се случва в световен мащаб. И разбира се, обединявайки усилията на всички правоохранителни системи, може действително да противодействаме адекватно на тероризма и на всички потенциални заплахи. Благодаря.